Здравейте, уважаеми българи! Гледате седмичното обзорно предаване Студио Атака на телевизия Алфа. Стана ли България педерастка държава? Това е въпросът, който си задават зрителите на основните така наречени големи телевизии, медии в България. Вчера, в събота, България беше под знака на педерастията. Гей парад София. Естествено, това е на първите страници на днешната преса. Показваме ви вестник Труд, изданието на следствените олигарси Любомир Павлов и Огнян Донев. И естествено на първа страница най-важната новина е как двамата посланици, английски и американския, били посетили гей парада. Те бяха основните фигури, показвани от абсолютно всички медии. И всъщност българите видяха ясно, че тези, които ги управляват, американския посланник и неговия колега от английското посолство, защото те управляват България на практика, са педерасти. Педераста Уорлик, който вие знаете, че аз съм в конфликт с него доста време, най-вече защото те не си плащат за военните бази, които от 2007 година тук в България разполагат с тях американците и не